Как можеш да управляваш имотът си в България без да си в страната? Всъщност не е много трудно, стига да имаш правилните хора, на които да се довериш. Какви според теб са основните трудности? Основните трудности, които срещат собствениците на имоти, живеещи в чужбина, са трудното намиране на наематели от дистанция, следенето за неплатени сметки и всички разходи, които се появяват по поддръжката на имота. Може ли да дадеш реален пример с наш клиент? Да, имаме клиент, който е с нас от самото построяване на сградата. Първо той имаше имот, ние му помогнахме за да учреди договор за право на строеж. Вследствие на обезщетение получи множество имоти в тази сграда. Той вече е на сериозна възраст, поради което реши, че не може и не иска да се занимава сам с отдаването под наем на тези имоти. Но той не живее в България. Остави ни пълномощно, след което замина да живее във Франция. От тогава се връща само по празниците. Няма никакви грижи. Подписваме договорите с наемателите от негово име чрез пълномощно, следиме заплащането на сметките и той само получава парите си.